Точно така, старши треньор на Лудогорец вече е при мен. Първо, честит имен ден, господин Димитров. Здраве и дълголети ви пожелава нашият екип. И след това, за днешният двобой, колко емоционален бе той, защото когато се стигна до Дуспи, няма как да не се говори за емоция. Емоционален беше много, разбира се. Бих казал, даже инфарктен за нас, треньорите. Но пък интересен за феновете. Матч смятам, че с огромно преимущество нашо, с много голови положения. Аз даже спрях да ги броя вече в един момент. Освен там две гради, ситуации един на един, които излезахме, но аз имах чувство, че в този мой имен ден, който е днеска, просто страхотен не вървеше. Имаше в нашите действия в завършваща фаза. За мен не е нормално толкова положение да се пропускат. Не мога да си го обясня дали е на липса на концентрация или неумение в такива решаващи моменти, но толкова положение е обидно да се пропуска. Като че ли в началните минути не успяхте да наложите типичния домакински натиск, може би до момента, в който получихте гол, оттам нататък, както и вие казахте, пълен контрол върху събитията на терена, защо обаче в началните минути липсваха тези положения? Ами вижте, ние в състава формация излизаме за първи път. Ние никога не сме играли с този състав. Аз исках да дам шанс на всички хора да играят. Нормално е в първите минути да се стековат нещата, но мисля, че след като получихме наистина гол, това беше първо положение, мога да кажа, даже било положение, ъглов удар и получихме гол. Аз не си спомням да е имало чисто положение пред нашата врата. Но след това момчета влезаха в матча, влезаха, целиха така нужни ритъм и смятам, че имахме, пак казвам, преимущество както територно, така и грубо, така и много положение. Сам казахте, много промени направихте за тази среща. Ако трябва да бъдем до края точно 11 спрямо последния шампионатен двобой на Лудогорец, какво е впечатлението ви от тези футболисти, които до момента нямаха чак толкова голяма възможност за изява? Ами разбира се, си анализирам тяхното поведение. Всички футболисти. Не искам да правя са конкретни оценки тук и не е коректно, разбира се, но аз ще се направя анализ на техните поведение в днешния матч и качества, които показаха, дали ме задоволяват или не. Все пак, има ли готови от тях за първия отбор на Лудогорец? Визирам за важните матчове, когато се стигне. Разбира се, че има хора, които могат да помогнат. Видях, че ни пуснахме днес един 19-годишен футболист млад, който с школата на нашия отбор, който се представя според мен най-добро. Когато се стигна до Дуспи, кое е най-важното нещо, което футболистите трябва да осъзнаят? Най-важното нещо, това е психиката, според мен. Увереността в такива моменти. Сега предстои много тежка серия за Лудогорец. Днес играхте 120 минути мачове с Левски, Брага и ЦСКА. Колко важна е тази седмица за вашия клуб? Изключително важна тази седмица с директни противници за първото място, които са Левски и ЦСКА. С един отбор като Брага, който е изключително силен отбор и класен отбор. Така че не бъде много тежко, но трябва да се опитаме да вземем в чест. Ще успеете ли да възстановите футболистите, които днес взеха участие, защото и Кешеро, и Марселиньо, и Анисе се появиха в течение на срещата, а пък предполагам, че върху тях ще падна голяма част от тежестта в тези мачове? Това е нашата задача, разбира се, в времето, което остава до мача, да ги възстановим тези хора. И друга задача няма. Благодаря ви, успех. Чухте мнението на щастливия старши треньор на Лудогорец. Димитър Димитров, Дидо, връщаме се обратно към теб.